сърцето на България лежат спомени за летища, които някога свързаха регионите, бизнеса и мечтите на хората. Днес те са само сенки от миналото. Каня ви на едно пътуване през 6 от закритите летища на страната. От равните земи на Добруджа до плодородния Дунав. Всяка тяхна история пази уникални епизоди на вяра, устрем и нови начала. Летище Силистра. Летище Силистра е разположено край село Полковник Ламбриново. Разполага с писта от 2500 метра, а редовният полет до София продължава около 1 час и 10 минути. Истинска въздушна връзка на Добруджа със столицата. Построено е през 1970 година. Още през 1968 са започнали първите експериментални полети с малки машини, но официалното откриване е с Ил-14, обслужвайки 32 пътника. В разцвета си летището приема 2 редовни полета дневно до София. През 1983 г. започва строителството на нова модерна сграда, която така и не влиза в действие. През 90-те полетите намаляват, а от 2000 година летището е окончателно затворено. Днес пистата е занемарена, а терените са раздробени след приватизация. В момента има планове пространството да стане соларен парк, но в спомените на мнозина живее романтиката от това време на облаци, самолети и надежда. Летище Русе. Летището на Русе край село Щърклево има писта с дължина 2500 метра и в миналото полета до София се осъществява за около 50 минути. Открито е през 1967 година, като първоначално изпълнява както военни, така и граждански задачи. Площта му обхваща 183 хектара, а инфраструктурата дава възможност за обслужване на различни видове авиация, от пътнически до противоградни, селскостопански и товарни полети. През 1991 година редовните линии са прекратени, но летището става с потенциал за възстановяване. Между 2020 и 2024 са издадени нови експлоатационни удостоверения, а днес то се използва основно за технологични и специализирани задачи. Мечтите за завръщане на редовните полети витаят и до днес, като летището остава важна резервна база за региона. Летище Търговище. Летище Търговище е открито през 1969 г. край село Буховци. Неговата 2600 метрова писта позволява кацане на транспортни и пътнически самолети. А в разцвета си обслужва региони на Търговище, Шумен и Разград. Тук кацат Ан-24, Ил-18, Ту-134 и Як-40. Виден център за вътрешни линии. През 80-те до 5-6 полета дневно са свързали София с региона. След 1990 г. новите икономически условия намаляват трафика. А през 1999 г. летището е официално затворено със заповед на министъра на транспорта. Дълги години имотите се разпродават на части, а днес няма функционираща авиационна инфраструктура. Само тишина и спомени от едно от най-натоварените регионални летища в България. Летище Горна Оряховица. Летище Горна Оряховица е сред символите на българската гражданска и военна авиация. Основано е през 1925 година, средствата за строителство са предоставени от големия борец Данков и Хари Стоев. От края на 40-те години до 80-те летището е връзка между Северна България и столицата, като през 2007 година през него преминават едва 941 пътници. Показател за западък. Днес работи ограничено само за карго, чартърни и специални полети. Има идея за концесия, както и за удължаване на пистата, но редовните линии са само спомен от миналото. Гигантската инфраструктура стои неизползвана, а чакалнята помни дни на оживление и надежда за нов живот на летището. Летище Стара Загора. Първото гражданско летище в България, Стара Загора, е функционирало от 1937 година. Намира се в квартал Кольо Ганчев, южно от града, с впечатляваща писта от 2,55 км и прилежаща площ от над 6000 декара. Лицензирано е за международни полети, а в миналото служи за граждански, товарни и учебни полети. След 1991 година е затворено за пътнически полети, а през 2007 година е лишено от експлоатационен лиценз. Обширната територия вече се преустройва за индустриални цели. План за логистичен център, складове, техника и дори производство на дронове. Но за старозагорци името му ще остане завинаги символ на отворения към света град. Летище Видин. Летище Видин край село Иново има писта от 2080 метра. Директният полет до София някога е отнемал само 35 минути. Отваря врати през 1973 година и бързо се превръща във въздушен мост към София и Черноморието. Дневно са поддържани по 2 полета до столиците през летния сезон, линии до Варна и Бургас. Средно по 40 000 пътници минават годишно през аерогарата. Истинска гордост за района. Но с кризите на 90-те полетите стават все по-редки, а през 1999 година летището затваря завинаги. От тогава сградите пустеят, а теренът е разпродаван на части. Днес основно място за състезание по драг рейсинг.
Идеята за нова концесия живее в надеждата на местните, новият свят тук вече е само спор. Тези летища някога бяха въздушните порти на България. Врати към развитието, индустрията, мечтите на цели поколения българи. Демографията, икономиката и промените ги превърнаха в руини сред нивите, но и паметници на новаторството и устрема. Ще отлетете самолет отново от тук или карта ще остане завинаги сивкава. Това зависи от бъдещето, но историите ни се струва да бъдат разказани и запомнени. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се за канала ми и споделете